И здравейте хора, аз се казвам Хейтър, така че днес ще реагирам на най-тъпата песен в реалния ми живот. Това е на Лили Спаначкова. Oh yes! Лили Иван. Oh yes! Официално видео. Така. Пускаме от начало. Така. Внимание! Това не е музикален клип. Не, напротив, това е музикален клип, защото пускате музика. ОМГ, брат. Така. Това е история по действителен случай. Буквално това е на Русалки, мисля, че не съм гледал Русалки, естествено. Скандален край. Бейби, ти си ми в главата, рататата. Застреляй се, рататата. Bad boy, търсиш си белята, рататата. Искаш да съм... Брат, много са ти малки. Смашов пас. Изобщо не става за нищо. И изобщо не си Барби. Най-гнусното същество на земята. Бах ти малките, да не казвам май. Твоята секси лейди. Не искам да си моята секси лейди. Имам си друга секси лейди. Yes, come on, baby. Пак то съм. Yes, come on, baby. Брат, какво се влюбваш в тази, бе? Глей. Как ти гнусното същество, брат. Baby, ти си ми в главата, рататата. Гледа пак тая, мисля, че се казва Диома, не знам. Търси си белята, рататата, да, търси си белята. Аре, заставя в едно пред KFC, ще играем едно в едно, който иска едно в едно, Fortnite да ми идва, ще го смачкам на 0, аз съм печелил 30 FNCS-а подред, никой не може да ма бие, бе. Търсиш си белята, рататата. Искаш да съм стига го показа, бе! Не искам да те гледам! секси лейди. Oh yes, Не yes, камо, бейби ти казах. come on, baby. Да, после отиена го изфали в буклука. Ще ти пратя мутре. Почва да ми И го пако... главата, рататата. Bad boy, търсиш си белята, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on, baby. Гледай го пак това как гледа, брат. Се едно ще приби Иван Бедбоя. Гледай го пак това. Брат, те ми изгледат като трябва самоубийци, само че не са самоубийци, а са бият. И след малко ще стане някакъв бой. Не знам как се казва тоя. Боби и Къка, също Иван Къка, ще се бият и ще му покаже какво е кунг-фу. Почва да ми писва. Така, почва да ми писва от тъпата ви песен. Така, и няма да ме резнеш, защото аз съм резлер 1000... ще си замълча, защото не мога говоря. Идвам да те резна. Ти си моя най-голям флек. Лили Спаначкова е твоя най-голям флекс. Напротив, моят най-голям флекс е Fortnite. Никой може да ме бие на Fortnite, както ви казах преди малко. Искам с теб. Oh yes. Ще били доп. Ио, дали да изляза с Иван? Иван е съжалявам та, брат. Как ще излязеш с тази гнусна русалка, гли перука има? Лилия Спаначкова, самоуби се, метни се през прозореца, никой не те харесва. Ей, тъпи фенчета на Лили Спаначкова, самоубийте се и вие, както с тази Лили Спаначкова, метнете се през джама. Писна ми от вас. С твоята опашка, кефи ме чепанския диез малка. Да, гледай малката чашка, човек. Мале, той, ако го репортнат, те ще го махнат видеото, тъй бързо ще го махнат. Чашка, ти си яка. Не е яка русалка. Тъпа русалка, малумна овца, която само ти иска пари и си купува някакви буклуци. Постоянно ми излизат някакви тъпи видеоклипчета, как тая пранква Иван Бедбоя. Ай, самоуби се някъде, бе. Салка, кажи отпред или назад. Не, пак тая как се гази. Не може да правиш стриптиз. Всички момичета са ти в краката. Да, те поне можеш да визва момичетата. Ти не можеш да визнеш едно момче, бе. Бейби, само аз съм ти в главата. Лилия Начкова. Лили Спаначкова, тя се къстиш. Топ,
Ми е цяла вечер с тебе. О, правиш доп, еми. Отивай на плажа там да правиш със Спасителя доп, не с Металика фена. Партито започва, ние като влезем. Да, Всички погледи аз като вляза, ще ти дръпна голямата перука, ще я смъкна и ще станеш плешив, като като павеца ще станеш плешив. са в нас, чашите на екс, с моите момичета. Брат, гледа, човек трябва да си да не казвам какво прави в реката или морето, там какво се нарича, мале, какъв репорт мога да изяда. Свим комплекс, хаштаг bad bitch, тренда разбивам, камера екшън. И ги пребиваме. По-точно, аз тебе ще те пребия. Дали, тая брат няма да прави за никои обувки, бе. Аз имам най-хубавите обувки на света, Найкове, естествено. И убивам. Ти си най-добрата рататата. Дай да палиме колата, рататата. Аз ще те запаля в колата, аз. Добре. Отивай в колата, като ти кажа, стой под седалката, аз ще хвърля една запалка и ще гръмна цялата кола. Искаш да съм твоята секси леди? Не, казах, Oh искам да yes, съм твоя. come on baby. Ти си ми в главата О, ратата. не, то вече, Иване, не те харесвам. Ти си пълен, грозен нещастник. Педерас. Bad boy, търсиш си белята, ратата. Бах ти гнусната ръка, бе. Тя има по-гнусна... Bad boy, търсиш си Гледай колко гнусна ръка. Брат, ще повърна, бе. белята, рататата. Искаш да съм твоята секси леди? Брат, не искам да гледам някакво гнусно видео, бе, човек. Oh yes, come on baby. Почва да Почва ми да ми писва. писва от тъпото ви видео. Идвам да те визна. Гледай пак тая как се усмихва. Мале, как ще искам, че дръпна гнусната перука. На хейтъри ми замирисва. Да, аз съм хейтъра. Хейтъра той кича все пак се казва. Няма да коментирам. Казвам. Няма да коментирам тази. И как са го цензурирали. Няма да говоря. Пак сме на върха, всички са бесни. Само лаят Не я приемам в живота си. и ни правят точно. Yes, come on baby. Почва да ми писва. На Каква тая тениска е? Бедняк. Нямаш пари за една тениска ли, че? хейтъри ми замирисва. Пак сме на върха, Човек, тая е гола! всички са бесни. Иване, взимаш ли Лили за твоя жена? Никой няма да вземе тая гнусна... Добре. Никой няма да вземе тази. Само лаят и ни правят още по-известни. Но се обясняват на сериозно, се Пак взимат. казах, то преди малко ние ли сложи някаква халка на пръста, бе? Те се комплексират, а мене само мотивират. Изобщо не мисля за тях. Айде, тази са превърна в русалката. Имаше едни русалки преди едно филмче. На тяхно място и аз щях да се Да, се мразиш. Знаеш ли защо? Защото она гнусна, не мога го кажа, гнусна путка. Ти харесваш една гнусна путка, защото е много грозна и затова трябва да се мразиш. Толкова съм тренд, че навсякъде ме виждат. Без да ме познават, завиждат и обиждат. Защо го пипаш там, бе, брат? Убивам ги с игнор, не са ми интересни, излязат ли с мен? Айде, тая започна да завижда. Завиждай, брат, тя е много по-красива от тебе. Правя ги известни. Грамите на нула няма Завиждай! никакви схеми. Секси лейди, без проблеми. За всеки, който от мен се вдъхновява. Таначкова цитат, хейта ме успокоява. Ти си най-добрата ратата. Не, най-добрата рататата. Най-тъпата рататата. Дай да палиме колата. Казах ти, скъй се по седалката, ще те запаля, жива. Рататата, искаш да съм твоята секси леди? Не искам. Oh yes, come on baby. Първата Baby, ти си ми в главата рататата. Bad boy, Иване, доживя да правиш първия си
първото си GGBG. Търсиш си белята, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Изчакай да си сваля перука. Какво казах? Та носи перука. Казваш си, Адеса, аз ще я смъкна, аз ще тя смъкна. Барби, ти си ми в главата, рататата. Bad boy, търсиш си белята, рататата. Bad boy. О, Иване, кога съм bad boy, бе? Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, Ей, гледай го, брат. Влезле 2.0. come on baby. Искам да кажа думата. Трансджендър. Ей, трансджендър. Много си грозен, да ти падне... Да ти удари един в гнусната мутава. Ей, гнусар! Брат, какво си стискаш тиската, бе? Брат, ще ме захапиш ли, бе? Ще ме захапиш ли, бе? Да, това съм аз, когато видя някакъв гей брат в живота си. Но не. Ако ви хареса видеото, коментирайте, хейтете ме колкото искате. Аз бях хейтър Тъкича и ай чао!